Здравейте! Много странно, а? Къде ми бяха Къде ми бяха? Тези 3 месеца нямах ни едно видео. Много се объркаха нещата. Просто нямах никакво време. А и ходихме само на почивки. Ние имаме една къща в град, само там ходихме. Нямах никакво време да снимам видео. Само трябваше да ходим на плаж и така. Да се разхождаме. Обаче, най-сетне съм тук. Дойде време, в което може да снимам видео. Да, другата седмица има вероятност и там да снимам видео по някое време. Не се знае кой ден. Ще размислиме, ще трябва да видя какъв ден и кога да снимам видеята ми. Но ето, че се връщаме с второ видео на Geometry Dash. Да, нещо странно. Минал съм първото ниво, второто, третото. Оле божке, минал съм четвъртото, минал съм петото, не съм успяла да мина 6-то, 77%. Днеска може би ще се тренираме на 6-то или на някои други нива. Тук 35%, тук 34%, тук 23%. Но нещо, което е доста странно. Минах X-Step. Просто в един ден си казах, хай с тия слаби нива. Искам да пробвам някое по-силно. Пробвах X-Step, видях, че там началото до 50% е лесно и започнах да го играя. Стигнах до някъде, успях. Умрях 2 пъти на 96%, но пък в един момент успях да мина X-Step. Колко лутахвам 40%, след като имах X-Step си викам, леле, аз колко съм добър на тази игра и пробвах още на това ниво. Тук направих нов рекорд 40%. Theory of Everything 49, което не мога да подобря. Тук съм направил нов рекорд 76. Club Step 28%. Просто бях видял един трик как да направя някакво нещо. Ще там да направя нещо и някак се получи. Казаха ми там, че става някакъв трик да направя. Това е тук да кажа. Тук трябваше това там, което се блъсах в него, аз трябва да го пропусна и някак си ме спава с някакъв кораб. Общо на мен рекордът е някъде около, мисля, че 9%. Опа. Добре, че го тренирам с теб, още не съм толкова добър. Ох, тия реклами, Моля си по интернетът. Не ми излизат тия реклами. И нещо, което да правим днес, може би ще се тренира. Да, казах ви, че ще тренираме 6-то ниво, обаче преди ви покажа X-Step. Всъщност да се тренираме в днешното видео целта е да се тренираме на по-сложните нива. Като ето това Retro Adventures. Така се казваше. Theory of Everything. Clutter Funk. X-Step сме го минали. Cycles. Може него на един-два опита да опитаме. Club Step, мисля, че това никога няма да успея да го мина. Не знаете от миналото видео. Абсолютно никога няма да успея да мина това нещо. Невъзможно е просто. Electro Dynamics и Hexagon Force. И тук може би ще се опитаме да вземем второто демо ниво, което не знам как се казва, аз не мога да видя. Не. Но ми трябва 4 от тези звездите, от тези монетките с звездички, дето се казват, не знам как се казват.
Ще гничам левове. Левове. Тук съм взел 3 лева, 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 тук съм взел 3 лева. Това не съм го минал. И другите левове... Аз мога на X да се опитам да взема. Аз ги знам всички къде са левовете. Но че се настъна хубаво. И да играем X-Step. Добре. Окей. Почваме. Добре. Първата монетка може да скипна. Защото е много гадна. Виждате, знам колко опита на X-Step, някъде около 200. Аз минах X-Step някъде около 300 опита. Иначе, когато бях, аз преди когато си бях свалил геометри, даже бях на 5 години и бях минал първото ниво, буквално от 1000 опити ми трябваха. Спокойно сега мога да го мина от поне 20 опита. Ето тук това е най-гадната част. Бъде! Не! Това тук е ужасно гадно. Аз спомням, че преди когато играх Geometry Dash, буквално бях на колко? Как бях така? 5 години, някъде на 6. Ще бях на 6 години. Буквално ми беше толкова трудно Geometry Dash, че аз дори не знаех как тази година я нарича Geometry Dash. Наричах я невъзможни купчета. Наричах я невъзможни купчета. Не наричах Geometry Dash, наричах я невъзможни купчета. Когато си играх, казах, да играме невъзможни купчета. Но отбак се казва Geometry Dash. Не. Окей. Няма да я X-Step. Някой е по-лесно, няма ли някой? То няма какво бе, аз съм минал. Аз тук съм взел всички нива. Всички нива съм взел 3 монетки. Добре. Тук да видим 10 опита и после ще играем някои по-другите нива, като Terraforming. Така, добре. Само имам опит да видя нещо, да. Само имам опит, си казах и нищо. Тук може да поставям нов рекорд. Между другото, тук има една част, която е ужасно гадна, която е невъзможна буквално за мен. За мен е невъзможно. Тук е толкова е много гаден. За мен е толкова ужасяващ. Не. Много е гаден тук. Тук съм умел поне повече от 500 пъти. В днешното време. Преди бях наук на Geometry Dash, не мога да мина ето клап тук. Аз стигнах до 67%. Съм стигнал до 67%. Ето. Това тук буквално е елементарно, просто някакво да натиснеш. Бъде. Ето къде един път бях. Защо? Не, защо бе? Ох. Що скучих бе? Аз не скучих. Това ще бъде гадно. Немачително. Добре. Добре. Yes, меганата част. Онова с седачките, между другото, е невъзможно с част да изказах. Аз си минах онова с клопчета, седачките, те са буквално толкова близко едни до други, бате, не! Няма да гледам телефон. Няма, аз не съм си по интернета. Ако още един път
ми излезне реклама, ще си спра тотално интернетът. Ще си спра интернета аз. Аз ще си спра интернета. Ще си спра интернета аз самия си. Вътре си тъпи игри неща. Искам да си игра. Да. Ще видим, ако, както ви казах, Waterfunk. Нека да го видим. Това не е толкова. Да сложа началото, сега имаме една част, която малко ме затруднява. Но ето тук това началото е лесно. Между моришката е... Не е кефи много. Между Waterfunk, някакви причини мисля, че е най-мразеното ниво. Определено не знам защо е най-мразеното ниво някога. Waterfunk, не знам защо е най-мразеното нивото, не е... Actually, нивото не е толкова зле, не е толкова изнервящо за мене. Но много по-изнервящи за мене. Според мен, за мен едно от най-гнусните е 6-то ниво, за мен е най-изнервящото ниво. Тума казах, че това ниво не е изнервящо. Аз не знам какво да играя, бе, брат. Ето аз тук с всяко ниво не мога да играя. Tryout е много гадно ниво просто. Много гадно ниво. Аз не знам как. В такъв момент просто си играх и го минах. Не знам как. Магия. Магично. Тук знам, че имаше една монетка в X-Step, която преди съм я гледал и все съм се чудил как се взима. Но мисля, че вече знам. Междуто, ние преди малко играхме X-Step. Нека завърнахме се на X-Step. От не знам какво. Ще трябва да фарма монетки или нещо. Поне да завърне малко Geometry Dash в каналът. О, бат, как бе? Аз не умрях там. Така, поне да завърне малко Geometry Dash в канала, защото не сме играли от много време. Поне не съм качвал видеа от 3 месеца. И аз не знам въобще какви хора ще ми следят каналът, като той буквално умря. И ви казвам, вече през... Значи, може... Другата седмица мога да кача видео. Ама не, това е ужасна част, бе! Ужасна, бе! За тази част никога не мога да мина. Ма не. Не. След тази реклама ще се махна от тивото и ще си по интернета. Сега какво е това? Какъв това футбол? Какво да го правя? Взех топката и си вкарах автогол. Искам да си вкарам автогол. Чудесно. Не знам как се играе това. Но пък си вкарах автогол. Ма явно знам. Еее! Тази игра още 5 минути, защото ние ще стане много дълго видеото. Бе, кое ниво да играем? Във за тази да измисля. Защото аз в началото 5 минути там да ви разказвам. Естествено, че тази ще ги похарча. Време да похарча. Така. Ето това. Ще го преместа. Къде да го преместа, че да не ми пречи? Ето тук. Ето тук ще го преместа, да не ми пречи да се места. Ето това. Да, ето това. Electrodynamics.
Айде да видим това ниво. Другото, ама... за компютър има геометрик даш. Което обаче... какво? Аз спомнях. Както казах, има геометрик даш за компютър, обаче аз още нямам компютър. Уж ми подариха компютър, ама... Къде е компютър? Искам да си снимам геометрик даш, искам да снимам истинската геометрик даш. Те там, дето може да си играем с мишката и с спейса. Аз съм гледал други ютубери. И знам, че може да си играем с мишката и с спейса, нали? Нали? Мога спълна, бе! Остава! Аз искам нов компютър. Сега искам компютър. Аз ви нямам компютър. Искам в компютъра да мога да снимам видеята. А сега от телефон и снимам. Yes, най-сетне. Окей. Какво беше това, бе? Какво беше това, бе? Какво? Аз си мисля, че... Значи в началото изглежда лесно, но... Хич не е лесно. Какво беше това, бе? Но какво преживях тук що? Какво преживях тук що? What? Не. Това е най-тъпо. Сигурно са направили реклама, в която това е на Roblox. Но нещо е на Roblox. И запуснали реклама на друга игра. Това е най-жалката реклама. Добре. Видях ли го как телефон ми? Ето как някак си ми се забави купчето. Аба. То видях ли го, бе? То видях ли го? Как се забави купчето? Не. Мисля да играем онлайн нивата. Ще видим къде съм играла с някой онлайн. Кого си пъсвам? Я не съм ги играл, но... Съм ги минала. Окей. Какво е това? Не, абсурд. Абсурд има обърнат такова. Абсурд това да го играя. Абсурд това да го играя. Да, това го знам. Това ниво. Аха, да, това. Го знам. Много е гадно. Окей. Това го знам, но има части, които не мога да мина. Доста. Толкова не мога. Пу. Нека да играем Пу. Ще играя Пу. Това не се казва Пу. Това е на английски. И то се казва Пу. Това човек пие нещо и гледа. Това не е толкова сложно. Според мене. Окей. Ето да направя нов рекорд. Искам да направя нов рекорд от 10%. Не. Уйства. Айде, пий там какво да пиеш. Ще не мога да видя какво пие, бе. Тако не беше стъкне. Ай, стига вече. Стига с тези реклами. Какво е това тъпо нещо? Какви са? Това са Защо ми пуска момичешки реклами?
Не, как да избягам от тука? Не, няма да свалям. Да, това коте не изглежда толкова сладко. Има по-сладко коте. Не име Бойчо. Да ми по това. Да ти изглежда какво не искам и да го видя. Това беше онова. Не, това ниво е невъзможно просто. Това ниво го знам. Един човек го беше минавал. Ама той е, може би, един от най-добрите играчи. Той е един от най-добрите играчи на геометрия и да, той го е минавал. И край щеше като го мина, край щеше. Тук някаква папка имам. Тук всички нива, които съм играл. И за да пробваме едни последни 10 топката. Опа! И последни 10 топката за края на видеото. Да минеме... Кое ниво? Да минеме... Крута фон, кайде не. Това е февет, защото сме го играли. И 10 опита финалника за края на видеото. Финални 10 опита на... Не, 5 опита. Общо още 2 опита. 5 си играем. Нищо телефетинг. Последен опит, това е последен опит. Това е четвърти опит. Последен опит, другия ще бъде пети. Като ме свършва видеото. Добре. Това беше всичко от мене. Се надявам да ви е харесало това видео. И ако ви е харесало, напишете в коментарите. Искам да напишете 5 пъти лев. Всеки един от вас, който гледа, да напише в чата 5 пъти лев. 5 пъти лев, за да можем в следващото видео да минем това ниво и да му вземем всичките левове, монетки, всичките му левове. И да вземем и на екстеп левовете, всъщност да стане 6. Напишете в чата 6 лев. Това е всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, пласнете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпуснете новото видео, защото може да бъде, както ви казах в началото на видеото, или другата седмица, или следващата. За това, чао! Това беше всичко от мен. До следващият път.